Здравейте, пичове, аз съм Буткът и забравих за кой левел бях, така че ще гледам от най-новите там с най-многото звезди. Cheese Battle. Пусни ма, моля се. Аре де. Бъднато. Добре, докато ме пусни малко. The song every day, and if she asks you to translate the lyrics, here's what you say. A perfect translation does not exist. Добре, базиках се, сега. Аре, пусни ма де. Моля те. Аре, моля те. Поне нещо, не излезне. Аре де! О, майка ти. Моля лица, моля лица. Аре де! Гадна игра. Тогава това пас го тук. Well, at least not in your language, but if you must know, well, picture this: 50 billion rainbows, and the sun is setting, and the moon is setting also, and you're there in a gazebo. Предишният профил беше тъблъска с NDL Cheater, ама нещо му се бъгна и сега снимам все това Христо Иванджиков. Там е истинското име, не? Христо. Какво ще правя сега, арела? Такова майка. Го рестартвам. What the fuck? Какво стана пак, бе? Стана! Ай. Сега супер, сега нямаме за да дилевелите. Такова майка. Then God descends from heaven and he gives you $1 million. Take that feeling and put it into a song. I could translate word by word, but... Стана. Добре, още. Да. Оп, звука да пусна. Ай. Почваме. Не. Аре де. Аре. Да. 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 О, да, о, не, мамка моя. Не! Оживи! Оживи! Спър... Добре. Аре, давай. Моля те. Аре, дядка. Давай, дядка. Давай. Аре, де! Педерас. Добре. Не! Да. Къде съм? О, супер! Ебам лайк. People. What the fuck? Там трябва да е people, чак. Oh, my leg! Точно трябва да е. А той тук няма финиш, това е супер. Tower of Defense 2.
Ай, стига. Не! Супер, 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 супер. Да, да! Как да его отрепала, майка? Дарья, отрепах те! Жив съм! Правите? Добре, това левел не е много добър. Си едно. Слот. Добре, някакво да правим, можа да изнесе. А, да. Това е супер. Добре. Какъв е това левел? Да. Така. Не там. Тист в мой бут. Какво делате, моя худ? Падне. Сини, сини, сини. Аре, за какво не падна там, окей, бе? Такова май. What the fuck? О, да. What the fuck? Това е яко, това е яко. О! О, да! Това вече е по-трудно. Това е по-трудно. По-трудно е. По-трудно. По-трудно. Трудно. Трудно. Трудно! Сине. Помощ. Ай, стига ли. Вече клиповете засичам точно 10 минути. Точно. Не знам да е. Защо само около 10 минути. Имам още 2 минути да снимам. What the fuck? Майка ти. Не! Жив съм, жив съм. Не пада! Не пада! Не бе! Тъй бе. Паса. Добре. Не е добре. Следен път. Както има. Следен път. Добре, още. О, да. Сине. Не. О. Издал се сине. Не. Това е невъзможно. Благодаря за гледането. И аз бях Бутнайт и играеш ли, човек? Защото умря.
Bra bra, good night, ciao.